Замислих се какво означава да си предприемач. Много често ние го свързваме с това ние да стартираме някаква инициатива, да започнем нещо, с което да направим живота ни по-добър, да направим някакво решение за света, с което ние да забогатеем и да обогатим живота си. В момента се намирам обаче на едно много интересно място, което се намира в Сърбия, и това е един лагер на надеждата, в който хора са предприели или са стартирали начинания, с което да направят живота на деца, които са в лишения или са в болки или имат някакъв проблем, по-добър. И всъщност се замислих, че следващото ниво на предприемачество не е просто ние да мислим за нас как да създадем нещо, което ни направи по-богати, да имаме по-добър живот, а да използваме нашите таланти да създадем условия, да създадем процеси, да направим живота на други хора по-добър. И това място е точно такъв добър пример, как някой е решил да посвети себе си, талантите си, уменията си, да направи живота на едни деца с специални потребности по-добри.